Сега, здравейно камене. Опънахме ли качествено и такова? Ето снимам човека, който даде главната помощ за опъването на третия път на шатрата. На 33-я вече ще бъдем на ниво. 33-я вече ще бъдат професионалисти. Именно. И обаче Гелето ще бъде по телефона. Геле! Как са? Първо, второ, десно. Отгоре, така, камера спъва. Боби работи по професията. Аз, както обикновено, се самозаснемам с шишето. Тук, аз и шишето, най-добрият приятел. Къде си, бе? Пич. Здравей, господин Миничков. Тук на хубави пейзажи с моите приятели. Здрасти, върти, Маноле. Айде, така. Да знае, че съм пил. И пейзажа на среща. Варио няма да правиме. Борката помпа, усилено. Много на помпаме ние до вече на него. Кажи, бате, какво стана? Искаш да те смена? И оттам нататък жребчево. Тук на Боби и Опела. Ръждите няма да ги снимаме много. Леко Варио ще им направим. Ние сме от Дези. Ау, ръжда. Ау, Опил. Москича с терикотите, да. Гере, знаеш ли, бе? В нашата мила каравана се подрезават липки. Ето бели липки в мивката. Хубави. В нашата каравана ще бъдат изпържени и изпечени. В даден момент. Спираме